Кажи честно. Иска само да ригати, писна ми дубликати, де ме мачкат мазерати, да са ака на богати. Иска само да ригати, писна ми дубликати, де ме мачкат мазерати, да са ака на богати. Ра-та-так-так, рак-так-так-так-так, покажи ми как не учи ме пак. Ра-та-так-так, рак-так-так-так-так, покажи ми как научи ме пак. Ра-та-так-так, рак-так-так-так-так, покажи ми как научи ме пак. Ра-та-так-так, рак-так-так-так-так, покажи ми как научи ме пак. Да са твоята лежанка, да са твоята кръвна банка, да си ти адреналина, в кръвта ти кокаина. Да са твоята лежанка, да са твоята кръвна банка, да си ти адреналина, в кръвта ти кокаина. Ра-та-так-так, рак-так-так-так-так, покажи ми как научи ме пак. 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 Загрявка, ще ти стана тренировка, на гръде татуировка. Искам задна вим добавка, да те бада за загрявка, ще ти стана тренировка, на гръде татуировка. Ра-та-так-так, рак-так-так-так-так, ра-та-так-так, рак-так-так-так-так, ра-та-так-так, рак-так-так-так-так, покажи ми как научи ме пак. Ра-та-так-так, рак-так-так-так-так, покажи ми как научи ме пак.